От началото на кампанията в ОДМВР Руси са получени общо 8 сигнала за нарушения на изборното законодателство. По два от тях са образувани досъдебни производства, по останалите 6 се извършват проверки, 5 от проверките са приключени като неоснователни сигнали и по една проверката още не е приключила. Всички сигнали, които се получават при нас, се проверяват, независимо по какъв начин достигат до нас, дали чрез медиите, дали на специално обявените телефони на Министерството. По всички се извършва проверка в изключително кратки срокове, 48 часа, и се докладват в прокуратурата резултатите от проверките. Днес по-късно през деня предстои извършване на проверки на няколко конкретни адреса и обекти по предварителна информация. Днес, съгласно предварително утвърден график от главния секретар на Министерството на вътрешните работи, се провежда специализирана полицейска операция. На няколко места в града са изградени контролни пропускателни пунктове, като този, на който се намираме ние. Такива са изградени и в малките населени места в областта. Проверяват се автомобили и пътуващите в тях хора за установяване на лица, които са обявени за издирване или по разследване на други досъдебни производства.